Здравейте, приятели! Добре дошли в YouTube канала ми. Днешното видео искам да ви представя една бърза тренировка, кръгова за корем, с цел стягане на корема, същевременно изгаряне на много калории. Ще правим 3 упражнения за корем, като между упражненията всъщност ще включим още едно упражнение за корем, но и с цел да повдигнем пулса. Планински катерач ще включим между упражненията. Първо започваме с повдигане на краката на уреда с акцент към долната част на корема. Днешната тренировка не е с време, а броим повторенията. Сега започваме да правим 15 повторения. Хубава техника всичко, без значение колко бързаме и колко сме запъхтяни. Горе издишваме, долу вдишваме, не отлепяме гърба. Какво му гледаш? Колегите тук му притесня. Залепваме гърба, не отлепяме гърба, само таза повдигаме нагоре, издишваме горе, стискаме корема, вдишваме, връщаме обратно. 15 броя. Ако ви е трудно, може да правите с свити колони. Сега, без почивка, до който има нужда, може малко да почине. 30 повторения планински катерач. Отново корема стегнат, активиран, таза не е тук, е тук, почваме. Да, тази музика е топ. Изгубих малко бройката, ама мисля, че още 10. Може и нещо да бъркам бройките, ама няма значение. Вие си ги броите хубаво. Сега почваме да правим коремни преси, само че с акцент към страничната част на корема. Тук какво става в този фитнес? Се разпада. Слагаме едната ръка от страни на корема, където всъщност трябва да е акцента. И почваме. Чай, аз обърках ръцете, извинявам се. Слагаме другата ръка тук и слагате. А 15 повторения между другото. Пак изгубих бройката, но ми сме на 12, 13, 14, 15. Сега. Без почивка пак почваме 30 повторения планински катерач. И станах 30. Сега също, но от другата страна правим. За другата част на корема. Този път няма да се разсейваме. Слагаме дясната ръка и с лявата схващаме за главата. 2, 15 повторения, 3. И завършваме пак с планински катерач, 30 повторения. И това беше кръг 1. Трябва по принцип да направим 5 кръга. Аз сега няма да правя всичко. Иска просто да ви демонстрирам тази тренировка. Почивате 1-2 минути, повтаряте същия кръг от 3 до 5 пъти. Ако ви е харесало това видео,
ударете един лайк, абонирайте се за канала и до другия път. Всички линкове долу в описанието. Чао!